И така, уважаеми зрители, от националния парламент ще се приземим директно в местния парламент тук в София. Защо? Зад метални огради и с полицейски кордон започна рязането на 39 дървета на столичната улица Опалченска. Акцията на общината е част от ремонтите, срещу които жителите на квартала обаче протестират вече от месец. Проектът включва нова бус-лента и ремонт на канализацията, което пък налага изсичането на дърветата. По думите на столичната община, на места подземната инфраструктура е на повече от 100 години и ще бъдат засадени нови дървета след ремонта. Жители на квартала и екоактивисти обаче настояват дърветата да останат или да бъдат преместени. Нека да чуем повече и влизаме в дискусия тук в студиото. Не го правим с най-голямото желание на света да отрежем тези дървета, но вярваме, че ефектът за града ще бъде положителен след приключване на ремонта, именно заради подобрената ВИК, свързаност с канализация, контактно-кабелна мрежа. Знаете, 39 дървета ще бъдат премахнати, а на тяхно място ще бъдат засадени нови 50 дървета по продължение на улица Опалченска и 53 в близост. И така, по темата поканихме Цветелина Заркин, общински съветник от Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, и Антон Хекимян, общински съветник от ГЕРБ СДС. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя. Сега. Наистина напрежението е факт. Виждаме го и в социалните мрежи, не само от политици, които коментират, но и от граждани. Ще ви цитирам малко по-късно на вас конкретно, госпожо Заркин и Тома Белев. Но първо, защо се стигна до това решение? Давам на вас думата като дама и после ще дам думата и на господин Хекимян. До решението да се реализира проекта, реално ние имахме този избор или да реализираме проекта в цялост, или да се откажем от него. Стигнахме, тъй като той има ясна обществена полза. Вие изброихте много добре. Това дава достъп до канализация, нещо, което жителите в почти център нямат към момента. Намалява риска от замърсяване на реките и водните тела на столицата. Намалява рисковете от последствия от наводнения поради по-добрата отводнение. Дава ни шанс да поддържаме настилката в добро качество и съответно да се преборим и с замърсяването на въздуха, което не би било възможно, ако не можем да поддържаме качеството на настилката. Също така подобрява преноса както на вода, така и на електроенергия, по-добро и енергоефективно осветление. Оптимизира се градския транспорт. Като информация, да. И вие преповтаряте сега да се случи по различен начин. Част от жителите казват, че тези дървета е можело да бъдат преместени. Даже са настоявали в някакъв момент за това нещо. Опитвам се да разбера, можеш ли да се действа по друг начин и да се спести това напрежение, да не се случва това. Да, хората, които така имат представа от трайна дървесна растителност, дървета в този възрастов етап няма как да бъдат преместени. И това е много скъпа процедура, която обаче има много малък шанс да бъде реализирана. Даже на практика почти невъзможно те, премествайки се, да оцелеят и да могат да продължат да живеят на друго място. Така че това въобще не беше възможно. Ако имаше някакъв шанс, дори едно от тези 18 дървета, щяхме да го спасим. Да. Господин Хекимян, и политическа се оказва тази тема като сблъсък. Безспорно е така. Но вие вземате позиция. Тя каква? Няма как да не се превърне в политическа, защото ние слушаме вече в продължение на повече от 2 месеца лъжите и неистините, които изричат Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София. И ги слушаме и сега предполагам, че госпожа Заркин просто не е много добре запозната с казуса и е спратена тук да защитава кмета Терзиев и Иван Василев, който не знам защо като заместник кмет по финансите изпълнява и длъжността заместник кмет по строителството. Но да оставим Дайте този да детайл. Да концентрираме се в това. Че този проект... Не, вижте сега. Как можеш да се този случи проект можеше изобщо да не бъде реализиран, можеше първо да бъде преправен и след това да бъде реализиран. Този проект е наследство от ГЕРБ. ГЕРБ обаче се отказват в предишния мандат да го реализират, именно защото са питали хората и хората са казали, че не одобряват и не харесват този проект. В този мандат обаче, тъй като в договора, с който не знам дали госпожа Заркина е чела, пише следното нещо. Този проект стартира, когато бъде осигурено финансиране. ГЕРБ не осигурява финансиране, но се оказа, че Васил Терзиев вижда този обект, вижда този проект на бюрото си, вижда, че ще се режат дървета, 39 на брой, при това стари, повечето от тях над 70 години, и казва, този
проект ми харесва, аз ще го реализирам, иска пари от държавата, получава ги и го започва. Той е можел да го преработи, да се допита до хората, дайте, дали го харесва. Дайте да, извън това да ми кажете визията на ГЕРБ СДС за това как можеше да се случи този проект. То не е извън това. Да има канализация и всичко това, което изборихме. Вижте, Патриарха също беше проект, зад който и госпожа Фандъкова го беше представила, но не се реализира именно защото имаше протести. Можеше тези улични платна да бъдат намалени, да бъдат спасени дърветата. И това го казва, между другото, госпожо Заркин и Борис Бонев в свой пост, но вие явно пък изобщо не си комуникирате във вашата коалиция, защото Бонев казва, че в хода на строителството, в хода на вече започналия проект, може да се получи някаква корекция. Вие дори сами себе си не слушате. И е истина, че този проект беше реализиран изцяло на инат и напук на хората. И знаете ли как? Защото вие вчера не бяхте там. Много... Мога ли аз да там имаше, между другото, знаете ли, явно проектите и ремонтите в София ще се случат. Защо напук на хората? Каква е логиката? Два месеца хората им казват, че искат да запазят тези дървета. Те могат да ги запазят и не го правят. И знаете ли кое е най-страшното, което видях вчера? Над 50 полицаи, може би бяха и повече, но аз преборих 50, пазеха рязането на дърветата и пазеха решението на Терзиев от знаете ли какво? Разплакани майки, разплакани деца и възрастни хора, които наистина страдаха за отрязаните добре дървета. Позицията е следната на ГЕРБ СДС, само да обобщя за нашите зрители. Можело е да се преработи проекта и да се спасят дърветата? Можело е ГЕРБ да попитат гражданите по време на проектирането и да направят проект, който наистина да запазва дърветата. На този етап ние нямахме тази възможност. Консултирахме се многократно. Многократно изискахме такива срещи. Това не е истина. Абсолютно истина. И не е вярно, че не съм в темата. Вие чели ли сте в договора? Да, чела искате ли съм да ви в договора. Какво пише? Искам да ви кажа, че не може да не бъде реализиран, но не може да бъде преправен. Не може да бъде спасено нито едно от тези дървета, които не са 39. Проекти, които да започнете в София. Ние дори не знаем къде са отишли тези 7 дървета. Такова е било вашето отношение към дърветата. Вижда се на кого отношението към дърветата проблем. Защо не може да се преработи този проект? Какво ви казаха хората, с които сте се консултирали? Може да споделите даже кои са те като професия? Да, проектанти, инженери, архитекти. Така, защо не може? Не може, защото това изисква нови съгласувателни процедури, които ще отнемат години. Този проект е започнал да се реализира от ГЕРБ 2013 година. И не е реализиран от ГЕРБ, именно защото има проблем. 2022-2023 сте избрали изпълнител и сте сключили договор. Между другото, вашия кмет Терзиев нали прекратяваше едни обществени поръчки, които уж бяха проблемни. Защо не прекрати и тази? Ако той не искаше да реже дървета, нямаше да ги отреже. И Терзиев нямаше да подпише зарязането на 39 дървета. Разрешението, между другото, за които е изтекло тази година и са направени поредните политически врътки, за да може тези дървета да, някой да отиде да ги маркира и да ги отреже. Искам да ви прочета нещо, колко за да се запознати там, и от договора. Член 8 на договора пише: договорът е без осигурено финансиране. Изпълнението на дейностите започва след осигуряване на финансирането. Вие осигурявате финансирането. Те са осигурени вече. Да, пак казвам, Терзиев тук изборът е дали да отрежем дърветата или не, а тук изборът е дали да реализираме проекта или не. Този проект има големи обществени ползи, които компенсират загубата на тези дървета. За нас всяко едно дърво, разбира се, е важно. И пролича се колко е важно всяко едно дърво. Но това... За едно дърво имаше 10 полицая, които го охраняваха. Нормално ли това? Нормално ли това? Сигурността се осигурява с уважение към вас двамата да ме изслушвате, госпожа Заркин. Моля ви, водеща на това предаване и модерирам този разговор, меко казано. Даже това е най-малкото, което се очаква от мен като журналист. Може или не може да се преразгледа този проект? Да се е преразглеждал, защото вече има изрязани дървета, срязани и приключили дървета на практика. Това е целият въпрос. Извън политическите дискусии, които така или иначе, той това ви е работата в крайна сметка. Mm-hmm. Решавате проблемите, но и всеки защитава позициите на своята формация. Няма лошо. Но можеш ли да се намери баланса? Не можеше. Търсихме го многократно. За мен лично тази тема е много при сърце. Уверявам ви, всичко възможно беше направено, не беше възможно. Това, което сега можем да направим, е това компенсаторно. Залесяване над 50 дървета ще бъдат посадени само по протежението на улицата. Ще гарантираме дългосрочен мониторинг, за да сме сигурни в тяхното благосъстояние. Ще гарантираме те да бъдат пораснали такива, за да могат по-бързо да бъдат, да се развият и започнат
започнат да изпълняват ефективно своите функции. Това е което можем да направим. Госпожо Заркин, как можем да приемаме стандарт за улично озеленяване, какъвто не е имал до сега. Нямаме регистър на уличните озеленяване. Искате ли да ви кажа вашия стандарт какъв е? Ако вие отидете там, между другото, в градинката на Свети Никола, ще видите ни млади дръвчета, които това лято са изсъхнали. Ако това е вашия подход за поддръжка на зеленината в града, напротив, те са изсъхнали във вашия мандат. Години наред неглижирате градската природа и градските дървета. Опитвате се да се като мокра връв да се изплъзнете от този проблем, но той е изцяло ваш. Добре, вие нямате заместник строителството, вероятно ще имате стандарт за зеленината. Часа, така, в политически сблъсъци, моля ви. Мина една четвърт от мандата ви мина. Госпожа Заркин, за улично озеленяване, да. Сега, ще цитирам Тома Белев. В никакъв случай с желание да укорявам вас или да имам някаква негативна конотация към вашите решения, абсолютно искам да чуя и чувам и двете позиции. В никакъв случай не вземам ниче от тях. Обаче, Тома Белев, който беше и част от коалицията Продължаваме промяната Демократична България със зелено движение, напуснаха в един период, в който политическите турбуленции, ротации, това правителство ротационно действаше, някак остана в периферията. Очевидно сега с още нещо сте ядосали вашите доскорошни партньори, то е именно с дървета на Опълченска. Той казва така: в правовите държави властите изчакват решението на съда, за да продължат с действията си. За разлика от там, в София Васил Терзиев изиска полицията да му осигури охрана и сече дърветата, преди даже да изпълни разпореждането за внасяне на преписката в съда. За какво става въпрос? Той съжалява дори за това, че е подвел хората да подкрепят Васил Терзиев. И някак наистина това остава да виси във въздуха като нещо, което вероятно ще ви се отрази негативно. Вече се говори за самата кампания, която предстои за парламент. Да, очевидно е, че всички са влезнали в предизборна кампания. Това е тема, която очевидно е. И Тома Белев много... ли е влязал в тази предизборна кампания с този статус? За какво става дума за съда и тази преписка? Можеше ли да се изчака решение на съда, за да се продължи с тези действия? Не можеше, трябваше да бъде изчакано решение на съда. Днес разговарях с хората, които са на място, показаха ми и входящите номера. И знаете ли, по статуса, който аз четох на господин Белев, ние разбираме следното нещо. Има заповед, тя е била обжалвана и е трябвало да се изчака решението на съда. Тоест, когато и да излезе. Точно така. Но дърветата вече са изрязани. Дърветата вандалски бяха премахнати. Разбира се, че е законно нарушение. И знаете ли какво друго казва господин Белев? В статуса си, защото беше много интересно, толкова много проекти има в София, които могат да бъдат реализирани. Но кметът Терзиев избра да финансира точно този проект. Има ли обаче нещо съмнително в това? Дали искал да осигури работа на конкретната фирма, която ще изпълни този обект? Това е цяло по това, което пише господин Белев. Не са спекулации, обаче, какво пише в договора, който е сключен с тази фирма. Затова казуса тук дори не е толкова политически. Той е изцяло експертен и изцяло насочен към желанията, които имаха гражданите. В договора пише: при намиране на финансиране. ГЕРБ не са осигурили това финансиране. Васил Терзиев. Господин Терзиев. Ами значи е харесал проекта. Значи на Васил Терзиев му е харесало от желанието на гражданите. Този време се противопоставяте на тезата, че вие сте одобрили проекта от предишното управление. Един вид господин Терзиев, видите ли, е бил задължен да го осъществи. Това ли казвате? Вижте, този проект е одобрен. А вие това ли казвате? В договора знаете ли какво пише? Ясно, че не знаете какво пише. Препроектиране. Казва, че е възможно. Тук изниква този въпрос. Госпожо Заркин, кой е намерил финансирането? Този проект бил ли е готов на бюрото на господин Терзиев с готови средства за реализация или сега в неговия мандат и управление са намерени тези средства? Тъй като госпожа Заркин не знае, аз знам откъде са намерени парите. Васил Терзиев в края на мандата на предишното управление, всъщност на това на Продължаваме промяната, иска от финансовия си министър и предлага тези милиони, които ще отидат за отсечката, от държавния бюджет да бъдат осигурени. Така че тези пари дори не са гласувани в бюджета на Столичната община. Те идват директно от държавата, което означава, че проактивно Васил Терзиев и неговия заместник кмет по финансите Иван Василев са поискали тези пари от държавата и са му осигурени. Да, нека уточним. Пак казвам, за нас този проект е важен. И защо е важен?
защото той реално има положителна екологична полза. Тоест, значи, въпреки материализираните... Чакайте, моля ви, на ГЕРБ. Моля ви конкретно, госпожо Заркин, вие ли сте намерили финансирането, като казвам вие, не персонално вие, а настоящото управление? Да, настоящото управление е намерило средствата да реализира този проект, както казахме, който има редица положителни страни, които ще осигурят по-добро качество на живот на гражданите. И ние сме длъжни да гледаме общата обществена полза. Това е. Тук не можем да си позволим... Тоест, изпълнявате, да. Тоест, довода, прехвърляйки и връщайки топката на ГЕРБ, не е много релевантен, ако вие сте намерили средствата. Прощавайте. Тоест, вие сте искали и сте били мотивирани да изпълните проекта заради позитивните точно така. Влияния в последствие за гражданите. Ние сме длъжни да оценим какво гражданите биха загубили, ако този проект не се реализира. И съответно, нашата преценка, че общите ползи където, са по-големи, отколкото трамвайното трасе е изключупено и трябваше до този момент вече дори да е реализирано. Къде към са спрените договори да на Васил Терзиев, които са уж лоши? Значи, Васил Терзиев заварва на бюрото си един готов проект, който пише, че ще се режат 39 дървета. И казва, на мен това ми харесва и решава да го направи. Това се е случило. Едва ли сега, господин Хихимян, виждам, че проявявате голям интерес и защита в градските дървета. Но защо дърветата там дори не са 39? Къде са част от дърветата? Годината е 2022. Вашето управление. Не, не, не. Не, не, не. Дърветата, къде са тези дървета, които изрязвате? Къде са дърветата, които загинаха в София без никаква причина в резултат на вашата нелепа поддръжка и пълно неглижиране? Госпожо Заркин, моля ви, на финала сме наистина. Имаше ли възможност да изчакате тази преписка в съда и да не действате веднага? Очевидно очаквахте е... ли да има такова напрежение или реално обществено отзвук? Напрежение се вижда, че има и защо господин не сте Хитимян и неговата партия, след като се интересува толкова много от мнението на гражданите, то е трябвало да бъде търсено на етапа търсено проектиране. Е, и не, не е намерено, е защото очевидно не е опитвам да излезем този от политическите... Парите не са осигурени от ГЕРБ, са осигурени от Терзиев, което да, доказва, че ГЕРБ общата... не е искал да реализира този проект, а Терзиев е искал да го реализира. Общата полза от проекта за съда. Госпожо Заркин, финални думи. Да, не можеш, ли да се, можеш ли да се изчака? Така както, ето, пак казвам, доскорошният ви партньор във властта не е представител на ГЕРБ в случая. Не ви давам. Беше отлагано във времето отрязването на дърветата, което беше важно с оглед и запазването на биологичното многообразие. Моля? Да. Запазихте биологичното разнообразие, като отсякохте дърветата? Не, но периода на отрязване септември е много по-подходящ. От август, например. Добре, финални думи. Да, наистина, 9:22 е финални думи. За съжаление, пак то е неминуемо. И вас ви разбирам до някаква степен да влезете в политическата риторика. Но исках да уточним фактите. Надявам се, че за нашите зрители в някакъв момент от разговора са станали ясни фактите. Финалните ви думи, защото от тук нататък, всъщност не знам, то връщане назад няма. Може би ще действате по малко по така предвидлив начин следващия път. С оглед напрежението на хората, визирам. Разбира се, това, което ще направим е наистина да засадим 50 дървета по протежението на улицата, да гарантираме тяхното оцеляване и развитие за и благосъстояние, съответно за подобряване на градската среда. Ще гарантираме контрол върху проекта, така че неговите ползи да бъдат реализирани в пълна степен и гражданите в крайна сметка да видят положителния ефект от този проект. Да, за съжаление, поредните общи приказки, всъщност гражданите, това, което в момента вече продължават обаче да искат и ще продължат протестите си, е този проект все пак отново да бъде преработен. Защото ако той се изпълни по начина, по който е заложен от Васил Терзиев, буквално градският транспорт и колите ще минават под прозорците им. Те излизат от входа и ще стъпат на, буквално на пътното платно. Така че проблемите остават, дърветата са само част от тях. Ще и в момента следим, хората да треперят за другите дървета от страната на парка Свети Никола, които най-вероятно също ще... ги последва тази съдба. Абсолютно никаква вероятност няма това да се да видим, случи. Не можем ще, да ви вярваме. Ще следим дискусията и темата в вече Общинския съвет. Надявам се следващия път да имаме по-голяма яснота и да видим на практика докъде стигат тези проблеми и дали наистина това, което пък се прогнозира от редиците на ГЕРБ СДС на практика ще се случи. Вие казвате, че няма да се случи, но те първо ще наблюдаваме. Вижте, те незаконно стъпкаха протеста и хората. Благодаря и техните ви желания на патриарха, направиха същото и на Ополченска. Благодаря ви. Продължаваме да следим реакциите по темата. Реклама, уважаеми зрители, 9:23. Останете с нас.